Добър ден на всички! Днес е особено вълнуващ ден за всички участници в Powerhouse, защото стартираме последната четвърта платформа Ethereum Pro. Убедена съм, че тя ще бъде най-добрата от всички, не само заради растящата цена на Ether, а и поради много други причини. Всеки, който желае да депозира средства в своя акаунт, може да го направи днес. Сега сме заедно с Наска Кирикопо на Skype и ще покажем как се случва това. Превод от портфела в CoinPayments, Ether портфела в CoinPayments към Ethereum Pro проекта. Така че, нека да започнем. Нас се поздрави и ти колегите. Привет и успех на всички колеги в този уникален проект. Желая на всички да спечелим много яко кинти, както каза един наш друг колега. Благодаря, аз убедена съм, защото ние сме първите, които стартираме, така че винаги първите имат предимство. Сега, вече след като сме влязли в Ethereum Pro профила си, отиваме на Deposit Funds. И въвеждаме в полето сумата, която желаем да депозираме. В случая $38. Така, готови сме. Сега плащането виждате в Ethereum ни излиза. Вече натискаме зеления бутон Deposit. И вече сме готови. Таксата е автоматично начислена. Нас това не ни интересува. Натискаме Make Payment. Готови сме. Ето, създадена е транзакция с номер. Този номер, той си е за системата, на нас също не ни е необходим. Това, което ни е необходимо в случая е Ethereum адреса, на който да изпратим етерите. И той започва с 0x. Така че го копираме. Има една малка особеност в CoinPayments портфела. Поне аз я забелязах днес при мен е така. Просто когато се опитам да копирам сумата в Ethereum и да въведа сумата копирана, системата не ми я приема и не ми я отразява. Така че бъдете внимателни. Това, което аз направих днес, преписах си сумата, която искам да депозирам на ръка, всичките символи до последния и я въведах ръчно в CoinPayments портфела. Така че Насе, ще те помоля да си запишеш сумата, точно както е изписана, за да можем да я въведем ръчно. Да. Добре, записах. 0106 46 452. Бъдете внимателни, имайте предвид, че сумата трябва да отговаря абсолютно точно, адреса също, така че сравнявате си началото и края, както сме показвали с биткоин адресите. И сега вече тук сме готови и се прехвърляме в портфела в CoinPayments. Милека. Да. Сега аз копирах адреса. Ethereum адреса го копирах. Къде трябва да влезем на Your Wallet? Точно така, влизаме на Your Wallet. И търсим Ethereum тук. Ето, внимавайте за лилавия Ether, да не го сбъркате с Ether Classic. Сега отиваме на Options. Виждаме, имаме наличност $60. Така, Нас, ако искаш, затвори го този Skype прозорец, да не ни пречи. Да ни виждаш по-добре. Така че отиваме сега на Send Withdraw. Втората опция, защото ще изпращаме пари. Ето, имаме Coin Withdrawal. Виждаме в синьо изписан баланса ни в момента, наличния баланс. Сега, тук ръчно, където имаме Ether, не където имаме стойност долари, а където е в Ether и където са нулите, ние въвеждаме сумата, която ни е поискала системата точно. И проверяваме дали сме я ввели точно, естествено. Добре, идеално.
Това, което виждате отдолу е таксата на CoinPayment за самата транзакция. Тя е минимална 0,3063. И отдолу на Total Withdrawal виждате общата сума, която ви е необходимо да изпратите. Вас ви интересува сумата, която въвеждате в полето, където пише Ether, да е точно тази, която са ви поискали от системата. За вас е важно това. Total Withdrawal не ви интересува, това е заедно с таксата. Така че бъдете внимателни и тук. След това въвеждаме, поставяме адреса, Ether адрес. Следващото поле, въвеждаме адреса. Не последното поле, нас е предпоследното. Да, тук е мястото, където трябва да поставим копирания Ethereum адрес. Следващото празно поле е за бележка, наша лична бележка, ако сме правили повече транзакции, да знаем къде сме изпратили етерите. Така че може да го оставите и празно, не е задължително тук да попълвате. И остана ни съвсем малко, още една стъпка, всъщност още две. Натискаме бутона Request Withdrawal Send. Готово е, казват ни, че транзакцията е създадена, но трябва сега да отидем в нашия имейл, за да можем да я потвърдим тази транзакция. CoinPayments изисква потвърждение по имейла. Дай рефреш на имейла си. Ето го имейл от CoinPayments, ето Withdrawal Confirmation. Кликаме тук на дългия син линк. И сме готови. Това е всичко. Всъщност транзакцията вече е потвърдена и ние можем да се върнем в баланса. Ще я видим на Pending. Тук на Your Wallet, където нека да зареди. Ето виждаме, тя е със статус Pending, но тя ще си замине транзакцията към Ethereum Pro проекта. Естествено, това няма да се случи веднага, така че бъдете търпеливи. Искам да обърна внимание на нещо друго, което лично на мен ми се случи. Аз също не го знаех и ако не ми се беше случило лично на мен, нямаше да го знам. Всъщност, след като аз направих транзакцията абсолютно точно, напълно точно, въведох точната сума, която ми се изисква, получих на имейла си писмо от CoinPayments. Дори сега, ти си готова и можеш да излезеш от всякъде. Аз ще покажа моето писмо от CoinPayments, което ми изпратиха. Нека само. Ето, пишеше CoinPayments, вижте го, CoinPayments Important Partial Payment Received. Това е имейл, с който ме уведомява, че аз съм изпратила частично сумата, не пълната, която е необходимо. Защото, ето, виждате, има някаква такса и аз не я виждам и няма как да я калкулирам, защото това идва от проблема, че имаме 6 цифри след десетичната запетая, ето такава монета, те са закръглени. Всъщност самия портфейл ги закръгля и аз нямам как да го направя по друг начин, но от CoinPayments ме уведомяват, че трябва да изпратя още малко, за да мине самата транзакция и да бъде одобрена. Всъщност аз толкова не можах да изпратя, защото минимума за изпращане е малко повече. Той ви е описан 0,3063, така че изпратих толкова. Не се притеснявайте, нищо страшно няма да се случи, ако не видите този имейл и ако не реагирате. Просто това ще ви забави, защото след известен период от време тази сума, цялата, която сте изпратили, в случая съм изпратила малко повече от половин етер, тя ще бъде върната обратно в вашия портфел, в случай, че транзакцията не е одобрена. Но пък аз след това получих допълнителен имейл, че плащането ми е получено вече и е завършено. Ето, завършено е и Transaction ID са ми изпратили, така че всичко е наред. Искам да пожелая успех на всички колеги.
Убедена съм, че проекта много ще хареса на абсолютно всеки, който стартира. Призовавам всички вас, не губете време, бъдете сред първите, защото това винаги е много голямо предимство, доста сериозно предимство. Но за финал на това видео, нека да погледнем цената на Ethereum на борсата Poloniex. В момента тя е $363. Запомнете тази цена, защото очаквам след няколко месеца, след половин година, след една година да бъдем много нагоре. И освен от самите проекти, които ще печелим, ние ще печелим и от увеличението на цената на Ethereum. Това е проект, който не е за пропускане. Така че след като имате информацията, действайте. Успех желая на всички и до скоро!